Здравейте, аз съм майката на Йоана. Дъщеря ми започна курса по ментална аритметика през януари. Включи се с голямо удоволствие. Аз се включих с малко страх, защото тя беше изключително малка и се чудех дали ще се справяме с материала. В интерес на истината, всичко е една прекрасна игра. Децата много я ги харесват, дъщеря ми обожава да идва. Много лесно работи, много хубаво се работи с тях като цяло. Курсът тук помогна изключително много в английското училище. В момента тя постигна 2 по-високи нива, което за мен е изключителен успех. И да, колкото и да бях несигурна, когато започнахме, искам да ви кажа, че начинът, по който се развиват двете полукълба на мозъка на децата, наистина е много уникален начин. Така че съм много щастлива, защото тя никога не е правила коментари дали изобщо да идва на урок, дали изобщо да пише домашни или каквито и да било неща от този сорт. Така че горещо препоръчвам. Децата наистина обичат да идват тук, децата са щастливи и най-важното е, че не го приемат като уроци, приемат го като игра. Благодаря.